Богато разнообразие от техники, стилове и материали показва изложбата на талантите от Националното училище по изкуствата Добри Христо във Варна. Експозицията е представена в градската художествена галерия. В колекцията са включени близо 250 произведения на възпитаниците на училището от 8 до 11 клас. Наученото през годините показват ученици от специалностите изящни изкуства живопис, графика, скулптура, рекламна графика. Младите автори, всеки с уникален собствен почерк, представят своите вълнения, мисли и отношения към заобикалящият ни Турбите покриват изключително широка гама от класически натюрморти през филмови плакати, рекламни графики, пластика и скулптура, поп-арт. Посетителите могат да се насладят на различни техники, използвани от авторите. От разнообразието на багри на маслените, акрилните, темперните и акварелните бои, през строгостта на графиките с молив, маркери, тънкописец, до мътното изящество на картини с туш, въглен, цианотипия. Богатство на идеи, класически и авангардни, се забелязва и в множеството компютърни графики, при които младежите са работили с фантазия и творчески размах. Сериозни са се уменията и на майсторите на скулптурата, представящи фигурални композиции, малки пластики, портрети, изработени от гипс, бронз, дърво и метали. Към част от произведенията вече има заявен интерес от български и чуждестранни колекционери. Изложбата може да бъде разгледана до 31 май.